Не мисля, че футболистите на ЦСКА има работа да залагат. Като цяло договора, идеята е насочен към феновете, които са основните потребители, така наречената таргет група. А дали футболистите ще залагат, силно се съмнявам. Не е упоменато в клубния правилник, но пък има други правила, които забраняват това, тъй че смятам, че няма да има такава опасност.